Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството. Само преди дни 1000 бързи теста за COVID-19 бяха дарени на многопрофилна болница за активно лечение Югозападна болница ООД от добри хора. И от днес по информация от директорът на административно-стопански блок на лечебното заведение Димитър Захариев, те ще бъдат разпределени за изследване както на медицинския персонал, така и на полицейски служители на двете общини Сандански и Петрич, тъй като и те са от хората на първа линия. Ето какво още каза Димитър Захариев пред нашата камера. Волята на дарителя е тестовете да бъдат използвани по предназначение. Управителя на болницата, заедно с колегите от отделенията, е обсъдил как, кои и как да бъдат изследвани от медицинските работници. Категорично ви заявявам, че тестовете ще се използват и за пациенти, приети в болницата, и съответно са запознати и двата кмета на общината Сандански, община Петрич, и под тяхна преценка ще бъдат изследвани всички хора, които са на първа линия, работещи с пациенти или с евентуално хора, носители на коронавирус. Преценката... Това число влизат ли и полицейски служители? Ами, лично аз съм се обадил на началника на РУП Сандански и очаквам от него един списък. Той ще прецени кога, как, кои от неговите хора ще бъдат изследвани. Полицейските служители са на първа линия, виждате, и при всички случаи няма да бъдат пренебрегнати. Казвах и всички хора, полицейски служители, колеги от РЗИ, евентуално и така нататък. Всеки, който се прецени от управата на болницата и кметовете на общините, ще бъде изследван. Има ли към момента направени такива тестове при вас, дошла ли? Днес се почва. Значи, днес се почва, ще бъдат, заминаха. В момента, Ани, заминаха част от тестовете в микробиологията в Петрич, значи създадена организация. Те се изписват от аптеката, не се раздават на парче, има си ред. Всеки един тест си има номер. Ето сега ще ви отвори тук колежката един тест. Ще го видите как изглежда. И съответно всеки един пациент, който бъде изследван, се записва и се спазват всички правила. Значи на никой тест не се дава на ръка. Заприходени са в аптеката и двете микробиологични лаборатории си ги изписват, както всички други медикаменти и консумативи. Така че няма никаква опасност тестовете да се раздават на парче и на глава. В крайна сметка преценяват доктор Тонев и лекарите, що се касае за нашия персонал и за пациентите, и съответно кметовете на двете общини, за да могат да бъдат обхванати повече, в кавички казвам, рискови групи, защото всички комуникираме, всички по някакъв начин имаме достъп, но има някои, които са на така наречената първа линия. Така е. И още един въпрос от националния... Само да вметна, че по-голямата част от персонала на болницата вече е преминал тези тестове, около 100 човека. И тези 100 човека, нали, са с тестове, които са закупени от здравното заведение. Така че ние никога не сме стояли на страна от проблемите, направили сме всичко възможно да подсигуриме за работещите, а и този благороден жест в момента дава възможност да се види, да се изследва по-голяма част от хората в град Сандански и град Петрич. Ние сме един екип. Когато тръгнем да защитаваме името на Югозападна болница, не се прави разлика, става ли въпрос за Петрич и Сандански. Време е някои хора да осъзнаят, че тия 18 км в крайна сметка не са причина да ни делят. В момента ръководството е доктор Тонев, той е роден от Сандански, утре може да бъде друг. Ние сме една болница, решаваме едни и същи проблеми. Вие много добре знаете, 110 км международни пътища има в общината.
тежката обстановка в момента, заедно с колеги от РЗИ, от полиция, от здравна каса, наши служители дежурят на Златарево, на Кулата. Идеята е да опазим областта чиста, т.е. колкото се може да хванеме повече в зародиша, евентуално хора, носители, и да могат да бъдат изолирани. Това е предпоставката, която при всички положения ще изиграе положителна роля в икономиката на града, ще върнем туристите. Коронавируса в крайна сметка трябва да бъдем оптимисти, няма да продължи вечно. И смятам, че с всички усилия на лекари, на население, на здравни работници, преди всичко, на полиция и с малко повече разум ще преодолеем коронавируса и нашия край наистина ще се превърне отново в перлата на не на Югозападна България, а на цяла България. Директорът на административния блок Димитър Захариев уточни още, че има постъпили средства в дарителската сметка на болницата, която бе открита преди по-малко от месец. Средствата са дарени както от различни организации и институции, така и от множество граждани, пожелали анонимност, както и от българи, живеещи в чужбина. Захариев посочи още, че с тези средства ще бъдат закупени 2 респираторни апарата за нуждите на филиалите на многопрофилна болница за активно лечение Югозападна болница ООД. Към момента лечебното заведение разполага и с необходимите предпазни маски, дезинфектанти, както и шлемове за медицинския персонал, дарени от граждани. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни качеството.